приятели, гледай какво пиша. Гледайте какви простоти пиша. Тук сега искам да видя какво имам. Боже! Леле! Голям банкет ще бъде. Голям банкет. Гледайте, голям банкет. Май! Колко гръмна! Да си пина. Гръмна, защото се е разгазирало. Чао, домашни бе! Чао! Тапанари! Дай сега да видим ягодката! Що се раздрусва така?